Разкажи ми за твоите спомени от училище. Ами, има доста приятни спомени. Това са хубави детски безгрижни години, които всеки един човек, нали, особено дете, трябва да се наслади, докато след това вече последват много битие, много неща, които са на твоите плещи отговорност. Така че съветвам всяко едно дете да се радва на всеки един момент в училището с приятели и да слушат госпожите си, разбира се. Спомням си годините, първите ми години от училище в Италия, заминах с моето семейство там и успях бързо да свикна там с обстановката. Така запознах се с доста момчета, общувахме заедно. Едни буйни години, години, които така не мога да забравяме, доста интересни. Пакости постоянно, едно време беше по-друго в училище, нямаше ги тези социалните мрежи, много повече дивеехме и играехме и така нататък. Моите спомени са, тренирах сутринта, след това съм бил на училище и общо взето старал съм се да давам всичко от себе си, както на терена, така и в училище, защото образованието е едно от най-важните неща. Като се върнеш назад, заслужаваш ли си всичкото, което ти се случва в ученическите години или можеш да избегнеш някои работи? Със сигурност съм можел да избегна някои гафове, но човек се учи. Това е някакъв житейски опит. Всеки ми минава през някакви такива неща, нали, които са му като за урок и се старая да не ги повтаря. Ако ме питаш тогава дали съм искал да ходя на училище, не съм искал със сигурност. Сега, ако ме питаш, със сигурност искам да се върна. Постоянно ритахме. Бяхме часове да ритаме, това не мога да забравя никога. И така, като много държахме така да ни гледат момичета, други момчета, нали, да се покажем, че сме най-добрите. И нямаше такива Facebook, Instagrami, гледахме, то се пишеше бележки и много си хубава, лексикони се попълваха, доколко си спомням, някакви такива неща бяха. Доста интересно и забавно, сега като сети е доста смешно, но пък тогава беше може би интересно. С какви хора се запознава по това време в Италия? Със сигурност ти не си бил единственият чужденец в класа ти. Да, имаше доста чужденци в моя клас. Основните ми приятели там имаше едно момче от Перу и едно от Еквадор, които повече общувах с тях. Особено ние чужденците учихме предимно италиански и свикнах за около 3-4 месеца вече разбирах почти всичко, и което ми помогна много, за да се адаптирам. Ти от съвсем малък си започнал да тренираш. Успяваш ли да съвместяваш футбола и училището? Ами, честно казвам, в началото трудно ми беше, защото аз съм от съединение и като трябваше да отида вече в Пловдив да тренирам и училището, и по цял ден съм бил в града, по цял ден съм бил в движение и трудно ми беше в началото. Но след това свикнах и това ми стана начин на живот. Какво мислиха вашите за твоето представяне в училище? Доволни, щом не съм повтарял класове. Не, всичко ми е спортното училище. Съм учил първо, после спорто, така че не беше много трудно да се завършват годините. Всичко беше наред и нямаш проблем от тази гледна точка. Кой беше любимият ти предмет тогава? Математика и физика. В тях бях, може би ми се отдава числата, формули ми се отдава, но по български литература пък положението беше страшно. Любим физкултура. Физкултура, играхме футбол там с моите съученици, така че... А пробваш ли други спортове по физическо? И честно казвам, да, и не бях толкова лош. Пробвах, играхме волейбол, баскетбол. Баскетбол не бях много добър, но волейбол се справях. Тенис на маса играехме, имахме тенис на маса там в училището, играехме доста често и така. Физическото ми се отдаваше, разбира се, а тези предмети, които ми се отдаваха, гледах да се справям по най-добрия начин. Бил съм с нашия класен ръководител, сме били на хандбал, на волейбол, на баскетбол, били сме на дистанция спринтове, сме правили, всякакви спортове сме практикували. Какво място заемаше футбола по това време в твоя живот и успяваш ли да съвместяваш училище и футбола? В тези години не знаеш дали ще станеш професионален спортист, затова трябва да държиш както учението, така и спорта ръка за ръка. Да даваш максимум от себе си в двете неща, пък което се получи вече зависи от тебе. Какъв си мечтаеш да бъдеш, когато беше малък? През цялото време ли си представяш, че ще бъдеш футболист? О, да, други мисли не съм имал в главата си. Винаги съм знал и съм искал да стана футболист. Като по-малък имах идеята, нали, желанието да бъда адвокат.
но така и не съм мислил, нали, да продължавам в този аспект, след като се присъединих в школата на Литекс. И защо не? Може и да ми помогне. Любопитно ми е, имаше ли интерес от момичетата повече, когато знаеха, че ти вече си футболист? Имало е, да. Като играеш в футбол е малко по-различно, има повече интерес, имало е закачки, да. А пречеше ли ти по някакъв начин на футбола на учението и обратното? Успяваш ли да ги съвместяваш? И първите години успявах, но след това, честно казано, ми беше трудно, защото почвах да играя мъжки футбол, ще на 17 години. Имах така доста ангажименти и ми беше трудно, но справях се колкото можах. Ти си със сигурност един от най-скромните в нашия отбор, един от най-премерените като хора. Залиташе ли по нещо, Лазар Марин, в ученическите си години? Не, никога не съм залитал. Винаги съм знаел какво трябва да направя и благодарение на бившия ми треньор и на бившия ми класен ръководител, те ми показаха пътя и винаги съм знаел какво трябва да направя и какво не трябва да правя, за да мога да съм това, което съм в момента. Какво би искал да кажеш на момчета, които днес ви гледат? Тренират футбол, също време са и в училище. Има ли някоя поука, която би споделил с тях? Ами да наблягат на уроците, защото е важно. Футбол е до време, както всеки знае, до 32, 3, 4, 5, дай Боже, всеки има повече, нали? Но футбол е до време, после след футбол трябва да се прави нещо, как те се вика. Така че да не изостават с уроците, да си учат и в същото време да правят това, което обичат. Това е, както се учат и каза, да ритат и да продължават да ритат. И да бъдат целодайни, целенасочени, да си вършат нали, задълженията в час, да спортуват, нали, да държат двете неща ръка за ръка, да дават максимум от себе си и в свободното време, когато могат, да, нека се забавляват, но да спишат домашните. Бих им казал да слушат сърцето си, да правят това, което ги кара да се чувстват щастливи, което е най-важното в живота. Би ги посъветвал да заложат първо на образованието си, защото за мен е едно от най-важните неща. И също така да спортуват, каквото и да е, но според мен трябва да се спортува, защото със спорта това ще ги изгради като характери и като личности.